избухват и магията блести. Ела е тук, нека да вървим, в този цветен свят ще играем. В свят пълен с ярки цветове, където въображението лети. Ела твори голямо и малко, създавайки магия всички. В този свят на цветове и игри, ела създава мечти всеки ден. От слуз до маниста и креативни инструменти правим магия, нарушаваме правилата. Елате и се присъединете, нека създаваме в света на ела. Никога не е късно с въртенето на цветовете и ръчните изкуства. Светът на ела има още много. Рисуване, смесване и създаване на ново. Дизайните на ела са винаги истински. Песъчни картини и маниста във всякакви цветове. Създаваме забавление всяка група. От плетене на кука до глина има толкова много за виждане. Светът на ела е мястото, където сме свободни. Всяко сътворение е уникално. Нека споделяме нашите творения и освободим умовете си. В творческия свят на ела ще останем.